Добро утро, Северозапад! Добро утро, Северозапад продължава. Слушате ни на живо по Хит Радио Гама на 96.7 FM, както и по Радио Мелодия Силистра на 105.8 FM. Добро утро на всички, които ни гледат и слушат. Продължаваме с разговор в студиото с Лало Кирилов от Българска прогресивна линия, който вчера представи листата на партията за изборите в Видин, на чиято водач на листата сте вие. Добро утро и благодаря, че сте при нас в студиото. Благодаря и аз. Добро утро на вашите слушатели и зрители. Кажете ми, господин Кирилов, българска прогресивна линия, какво значи това? Това, както ви е ясно, е проект, който създадохме напусналите БСП депутати. Ние го създадахме след като напуснахме БСП и парламентарната група и когато почнаха голяма част от хората, симпатизанти на лявото, разочаровани от БСП, да ни търсят с цел организация и да виждат в нас хора, които ще направят проект, който да бъде новия ляв проект. Защото в последните години се вижда, че БСП отстъпват от изконни леви територии. Вече в БСП се говори за някакво консервативно ляво, което още никой от експертите не е разтълкувал какво точно значи това. Щях да ви питам какво значи това. Аз точно не знам. Говори се, че едва ли не БСП се връщала към традициите си, изконните. И това било промяна, с която се връща и се отстъпва от социал-демокрацията. Тази година ще стана 130 години от основаването на БСП и някога горе на Бузулджа, на Бузулджански конгрес, когато е създадена от Димитър Благоев и Янко Сакъзов, тя е създадена социал-демократическа партия, българска работническа социал-демократическа партия, която е била ляво-центристка, няма нищо общо с това консервативно ляво, пак повтарям, което още никой експерт не знае какво е, или с национално патриотична, национал, социалистическа партия. Много са трактовките под ръководството на Нинова, които са дадени за БСП. Беше по едно време екологично, социалистическа партия. Дори вече членовете са объркани и затова те искат да видят нов ляв проект, който да защитава изконно интересите на работещите, на трудещите се, на хората, които в тези 30 години виждате, че постоянно им се отнемат социални права, които бяха практика и бяха така утвърдени в годините тези преди демокрацията. Говорим тук, че вече здравеопазването едва ли не е стока, не е благо и затова ние решихме, че е време да се направи такъв ляв проект. За кратко време събрахте доста членове симпатизанти, това, което успях да разбера за краткото време, докато се подготвях за това интервю. И щом имате листи във Видин, това означава, че много хора ви симпатизират. Да, един такъв пример е, че от няколко дни пуснахме страницата на партията и само за 3 дни имаше над 300 човека заявили желание да членуват без някаква корисна цел. Не се виждат като членове на парламента или като кандидат депутати. Те просто искат да видят едни хора, които имат леви идеи. Да, тук във Видин, даже листата ни е в пълен състав, колкото са и мандатите на този многомандатен избирателен район. Нека кажем, освен, че вие сте водач на листата, кои още влизат в нея? В листата влизат инженер Ангел Иванов, който е млад човек, електроенергетика е завършил, секретар е на Научно-техническия съюз във Видин. Така че това е млад човек, свързан с науката, много обещаващ и така обществено активен човек, който иска да се занимава с политика. Трети в листата е Майя Антова Червеняшка. Тя е свързана с района, доста така европейски проекти, е била консултант, свързана с безработицата, с социални проекти. И четвърти в нашата листа е Пламен Димитров. Човекът е местен от Грамада. 28 години има стаж като пожарникар и много уважаван човек в града си и в района си. И затова заложихме на него. Той е готов също да се включи много активно в кампанията.
Чудесно, успех ви желая. Благодаря. Добре, нека да говорим за това, какво би предложила партията на хората. Смисъл, така че да си кажат, да, ще гласуваме за вас. Защото идеите са ви реалистични. Да, това, което основно ние не бягаме от тази декларативна политика, която се води в БСП, да се хвърля нещо, което е едва ли не много добро, така приемливо за обществото, зад него нищо да не стои. Вече 6 месеца станаха от когато напуснахме парламентарната група. Може да се види не само като обещания, а реално като действия, какво сме направили в този период. Едно от основните неща, което сме предлагали и смятаме, че е резонно в годините, това е въвеждането на необлагаем минимум за хората, които работят и получават доходи до 650 лева, колкото е минималната работна заплата за тази година. За хората, които получават доходи от 650 до над 2000 лева, предвидихме да има данъчно облекчение, което да е в размер на прага на бедността на месец, т.е. прага на бедността за тази година е 391 лева, т.е. всеки месец той да може да си възстановява 39 лева данък, който внася. За една година това са около 420 лева и това да е в данъчната декларация в края на годината и той ги получава на куп, с което всеки един млад или не толкова млад човек може да си купи един телевизор или един хладилник, да си помогне, като получи сумата на куп. Другото нещо, което сме предлагали е, и това е лично моя инициатива, това е за студентското кредитиране, което беше почнато 2013 година или даже по-рано, 2008-2009 година. В този закон се предвиждаше един праг на лихвения процент от 8%, който за тогава беше резонен. Сега виждате, че всеки потребителски кредит е с лихва около 3-4% и тези кредити не поевтиняха, говоря за студентските, толкова много във времето. Те държат лихви около над 5-6 над пазарните лихви и ние предложихме да нам прага за лихвата да стане 4%, колкото е пазарната, за да може хората да се възползват, защото в последните години съм задавал въпрос като депутат в 44-то Народно събрание, което приключва следващите седмици. Няколко пъти се вижда, че тенденцията е все по-малко млади хора да използват такъв продукт, с което да завършат своето образование. Виждате, че особено за район като Видин, много трудно е млади хора да ходят и да се съсредоточат само в образованието, без да работят. Не, че е лошо да работят, но някой път има специалности, в които е трудно да съчетават двете неща. И това ги лишава от възможността да получат образование и по-добра кариера в бъдеще. Съгласен съм с вас. Добре, на каква предизборна кампания ще разчитате, въпреки че сега ситуацията е и доста интересна, бих казал, около пандемията? Очаквате ли да се разиграе една компроматна война или по-скоро не? Ами, аз не мога да кажа какво са предвидели опонентите. Ние залагаме на една позитивна кампания с ясни, точни обещания, които се вижда, че във времето сме ги предлагали, а и с работещи такива, защото искаме да избягаме от плоскостта, в която да се предлага нещо само заради пиар целите, както е този закон на БСП, който беше внесен за фонд за развитие на Северозапада. Да, знам. Да, може би сте запознати. Имаше така един период от време, в който вървяха хората, членове на парламентарната група на БСП и на Нинова, защото то вече БСП си е повече парламентарната група на Нинова и партията на Нинова, отколкото партията на социалистическите идеи. И те представяха нещо, което първо беше в много суров вид, второ беше изкопирано от закона за гарантиране на пенсионната система, но този закон за гарантиране на пенсионната система има други цели. Той не е свързан с това да инвестира конкретно по места, а той е свързан, ако има проблеми като 97-ма година, голяма инфлация, да може да има фонд, от който да се изплащат пенсиите или да се помага на пенсионната система. И след това нямаше, не знам дали сте запознати, но нямаше никакво развитие. Нито закона е внесен, нито е разработен до край.
Така че ние бягаме от този тип кампания, искаме да поемем и поемаме ангажименти точни и ясни. И вече кампанията ще видим и правилата заради пандемията. Аз залагам и на срещите очи в очи с хората. Нямам от какво да се срамувам, нито от работата ви в Народното събрание, нито от предишния ми опит, така че винаги се радвам на срещи очи в очи с хората. Добре, ще видим как ще се развие. А и като казахте работата ви в парламента, как оценявате работата на 44-тия парламент? Ами работата в 44-тия парламент, така, има и доста плюсове, има и още повече минуси. Лошото е, че така големите партии и в лицето на Нинова беше и нейната парламентарна група, така беше извадена едва ли не медийното поведение, заложено само на скандали, което лично мен ме отблъсна от работата ми там, защото аз през цялото време съм залагал на моята експертност и съм искал да участвам в дебати и да работя по теми, които разбирам. Аз съм финансист, работех 2 години в бюджетна комисия, след това бях изваден поради така вътрешно партийни интриги. И това, което излиза в медиите, не е хич продуктивно, защото освен всичко друго, това едва ли не руши авторитета на Народното събрание. Може би и това е целта на големите партии, за да отблъснат, защото те имат твърди ядра и искат да отблъснат абсолютно всички, които имат желание да излезат да гласуват и да казват, че едва ли не всички са маскари. Но за мен това не е непродуктивно и това е едно от основните неща, което ме накара да напусна парламентарната група и да създадем нов проект, в който да сме градивни и да помагаме и на избирателните райони, от които сме представители, и на хората, които са ни потърсили, а те не са хич малко. Добре. Като казахте скандали, навсякъде в страната, в структурите на левицата се заформят такива скандали, идвайки във Видин, какво видяхте? Ами аз поглед върху Видин имам доста. Отдавна познавам част от членовете на видинската организация. Честно казано, в момента не искам, така имам добро отношение към една голяма част от тях, не искам да влизам в подробности, защото това много натоварва, а и това вече е проблем на ръководството. Докато бях член на Националния съвет и докато бях член на парламентарната група, винаги съм търсил пътя на диалога, никога на конфронтацията, но голямата си част, дори при добри идеи от моя страна, съм виждал, че едва ли не трябва да всичко да е на инат и партията да се олицетворява в един човек. Не съм търсил контакт с хората така от ръководството на БСП Видин, защото не искам да създавам допълнително напрежение, интриги и да бъдат те обвинени едва ли не, че след изборите на 4 април те БСП е загубила заради такива контакти или срещи. Това е много страшно, което ми казвате, защото ми напомня на едно време, в което аз за щастие не съм бил роден, но времето, когато бозата е струвала 2 стотинки и всичко е било на централно управление. Ами централното управление в някои държави не е било най-лошото. Въпрос е качеството на ръководителя на централно ниво и пътя, по който е тръгнала да ръководи. Дали ще да ръководи градивно или да всява интриги и разделение между хората, които ръководи, и между организациите, които ръководи. За 4 години виждам, че това е основната политика на ръководството на партията на Нинова и то това е разделението. Разбирам. Навсякъде ли българска прогресивна линия има структури вече? Да, навсякъде сме регистрирали листи. Да. Структури имаме на по-големите места. Има общини, все пак те са над 300, да, и 60, в които нямаме структури или имаме по 1-2 човека, но целта ни е да покажем нови лица в политиката и да покажем един така авторитет на тези лица и друг медиен образ и образ на правене на политика. Казах ви, че ние бягаме от това едни безмислени скандали без нищо съществено като развитие, защото едно е да ставаш и да правиш декларация против ГЕРБ, друго е когато дойде време да ти гласуват партийната субсидия, така да гониш представителите на ГЕРБ по коридорите и кулуарите на парламента, за да се договориш да ти върнат партийната субсидия. Нали, то остава така като кулуарно наблюдение, но не излиза пред масовата общност, но са видими, че по големи теми
БСП отсъстваше тези 4 години. Включително и когато Цветанов излезе скандала с имотите, БСП напусна парламента. И не задаваше тези теми и въпроси от трибуната на парламента. Тя ходеше уж сред хората, а се събираха само партийния елит. Добре. Интересно е това, което казвате. Аз наистина ви благодаря за, за този разговор и ви желая успех в предизборната кампания и, на, и в изборния ден, разбира се. Благодаря и аз. Лало Киров, бе гости в Добро утро Северозапад. Ние продължаваме след рекламите. Събуди се с Калин Иванов по радио Гама. От 8 до 10 по радио Гама.